Китайски бизнесмен е развил интересен бизнес, унищожаване на сватбани снимки на разведени двойки. Към услугата има интерес, тъй като много бивши се порози не смеят просто да изхвърлят фотографиите от сватбата си, а искат те да бъдат физически унищожени. Предприемач от Китай е открил оригинален начин за печелене на пари. Предлага услугата унищожаване на сватбени фотографии и на разведени двойки. Във фабрика разположена на стотина километра от Пекин, работниците на Уу Вей пръскат боя върху снимките и след това ги нарязват в машина за унищожаване на документи. Под ножа попадат фотоси на разведени китайци от различни райони на страната: Шанхай, Пекин, провинциите Гуандун и Шандун. Първата стъпка е клиентът да потвърди поръчката, след като пръскаме боя върху сватбената снимка и скриваме лицата на бившите съпрузи. Изпращаме променените снимки на клиента, за да ги провери. Клиентите са емоционално привързани към тези снимки. Повечето решават да не ги унищожават. Но тези, които решават обратно тук го правят много бързо. След което ние унищожаваме снимките за около 5 минути. Лу смята, че разведените двойки не искат да изхвърлят сватбените си снимки, защото са вещи с сантиментална стойност. За да защити личната неприкосновеност, персоналът пръска боя върху фотографиите, след което в зависимост от желанието на клиента ги нарязва с шредер. Таксата за тази услуга варира от 59 юана или 8 долара и 20 цента до 200 юана 30 долара.